силни отбори и именно това помогна на нашия отбор да добие увереност, че може да играе силно и на силни първенства и срещу силни отбори, което е най-важното за постигане на добри резултати в един такъв шампионат. Ти сам каза Световната лига 18 на 19, че именно мачовете от Световната лига дадаха възможност на този отбор да израсне. И никога не съм искал и не ми е в стила да говоря за политиците, но тук трябва да дадем заслуженото на един човек. На президента Георги Първанов, казвам го с съзнанието и с цялата отговорност на думите си. Той е един от архитектите на този отбор, защото без неговото писмо 2003 година с държавни гаранции до Рубена Коста, България нямаше да се върне в Световната лига. Да, наистина това е много, както казах, Световната лига винаги е било състезание толкова важно, за да може отборите да натрупат игрови опит, защото това е най-лесният начин един отбор да играе много мачове. Нали? При липсата на средства в нашия спорт, при ограничения финансов ресурс, не можем да си позволим участие на големи турнири. Среща с тези отбори на 2-3 години просто ще ни държи в ниманса. Мачовете от Световната лига, които дават шанс на отбора ни да изиграе 12 срещи за няколко месеца срещу най-добрите, са в основата на това голямо, на това невероятно израстване на отбора ни като отбор. Не говорим за играчите като единици. Точно така, другото преимущество на Световната лига, че имайки преди, че всички мачове се дават по телевизията, вече говорим за повишеният интерес, за огромният интерес към българския волейбол. Нещо, което преди, след като не играеш в Световната лига, всеки знае, че клубният шампионат е много по-слаб от това, което виждаме в момента тук като игра на такова голямо първенство и на такива мачове, които бяха като Световната лига. Много безупречен Пламен Константинов. Двойна блокада, все едно, че нямаше такава. 20 на 21. Важно е, успяха момчета добре да се подготвят и психически. Ето сега, хванаха на единична блокада. Струваме, че беше Андрей Жеков. Андрей Жеков, който в този шампионат показва също, че никога не трябва, въпреки че е висок 190 см, да бъде подценяван, когато прави блокада. В случая Вуйович сякаш надцени собствените си възможности или по-скоро подцени, че срещу себе си има най-ниския в българският отбор и беше наказан. Беше наказан. Наистина успяхме да изравним с тази блокада резултата и видяхме, че Вуйович, да видим как ще от следващата топка, аз мисля, че пак на него ще дадат. Да видим как ще търси решение за отиграването. Блокаут. Да видим обаче какво ще бъде първо изпълнението на сервис, защото оттам до голяма степен ще се определи къде ще бъде атаката на сърбите. Хубавото е, че нищо в този гейм не е ясно. Нищо не е решено. 21 на 21. Браво на Пламен Константинов. Великолепно решение. Ето така, великолепно решение на Христо Цветанов. Не рискува да атакува контрата. Създаде условие на Андрей Жеков да подаде тази топка към Матей Казийски и бомбата на Матей прави резултата 22 на 21. Ето така трябва да напада Матей. Няма какво да търси техника. Наистина прескача ги, когато му е добра топката. Няма въобще какво да се притеснява. Виждам следваща топка на Вуйович. Аут е топката, е аут. Ето. Една единична блокада и сега, търсейки блок-аут, намери само аута. Намери само аута, да. 23 на 21. Принуждаваме ги да грешат сърбите. Това е много хубаво. И да си ползват прекъсването. 2 точки в края на гейма. И като казвам 2 точки в края на гейма, не искам да се връщам към вчерашния матч. Отново трети гейм. Отново 23 на 21 за България. Виждаме колко са спокойни момчетата, виждаме точните указания на Мартин. Не вярвам да се стигне до това. Просто Пламен не трябва да греши сервиза, трябва да е възможност да играят. Пък нека какво ще правят. Нека да се спечелят точката, ако е спечелят с игра. Да се потрудят за тази точка. А защо не? И да ни помогнат ние да си направим нашата 24-та.
22 на 23. Доброто игра на Милкович. Беше затруднен Никола. Беше затруднен, защото Пламен отново беше перфектен на началния удар. 22 на 23. Воркаут. Воюлич. 23 на 23. Герич успя да отрази атаката пред центъра на Христо Цветанов, за да се стигне до тази контраигра с Воюлич. Беше много добре пласиран Герич. Отново невероятна игра в защита. И това е тройна блокада. Тройна блокада срещу Милкович. 24 на 23. Добре. Наистина, за сега сърбите имат известно предимство в играта в задно поле, но нашата блокада, когато пък е на мястото си, е като стена срещу атаката на сърбите. Аз мисля, че ако продължаваме така на блокада и с преимущество с нападение, което имаме, можем да бъдем спокойни. Браво, чудесно на Владо Николов. Свърши с работата перфектно. Сега всичко е отзад в защитата. И това е точка. 25 на 23. Гейм за България. Гейм повеждаме на Сърбия и Черна гора с 2 на 1. Какво? Е като разерен лъв е Милкович, но пък нашите лъвчета показаха, че заслужават да спечелят гейма. Заслужиха го с играта си, заслужиха го и с това влизане, и с тази смелост, с това самочувствие, с което